Знаете ли точно колко ток сте изразходили този месец? Знаете ли как може да се измери това количество и какъв уред ни трябва за тази цел? Да, става въпрос за електромер. Този измервателен уред е нужен, за да измерваме точното количество електроенергия, което сме изразходили. По този начин нашият доставчик на електрическа енергия изчислява колко точно ток сме използвали и съответно какво трябва да му заплатим за тази услуга. За да разберете как точно се измерва електрическата енергия, какви видове електромери има и как точно се свързват, останете до края и изгледайте видеото. Благодаря ви! Здравейте отново! Аз съм Йосиф, а това, както знаете, е каналът ElectroStar. Днес ще разгледаме дефиницията електромер. Електромерът е устройство, което измерва количеството електрическа енергия, консумирана от даден обект или система. Най-често се използва в домовете и предприятията, за да следи консумацията на електроенергия. Съществуват няколко основни вида електромери. Това са механични електромери, електронни електромери и смарт електромери. Как функционира всъщност електромерът? Електромерът измерва консумацията на електроенергия чрез следене на тока и напрежението, преминаващи през него. Но нека сега да започнем с най-старият вид електромери. Това е механичният електромер. Всъщност, механичният електромер, наречен още индукционен електромер, е устройство, което измерва консумацията на електрическа енергия чрез механични компоненти. Той е широко използван продължение на много години и все още се среща в много домове и предприятия. Основни компоненти на механичния електромер, това са въртящ се диск, изработен от алуминий, магнитна система, която се състои от постоянни магнити и електромагнити, които създават магнитно поле за задвижване на диска, механичен бурячъ, който записва броя на въртенията на диска и ги преобразува в консумирана енергия, токови и напреженови намотки, които създават магнитни полета, пропорционално на тока и напрежението. Всъщност, принципът на работа на механичните електромери се основава на закона на Фарадей за електромагнитната индукция. Когато електрическият ток преминава през токовите намотки, той създава магнитно поле. По същия начин, напрежението създава магнитно поле в напреженовите намотки. Тези две магнитни полета взаимодействат и предизвикват въртене на алуминиевия диск. Взаимодействието между магнитните полета създава въртящ момент върху диск. Скоростта на въртене на диска е пропорционална на произведението на тока и напрежението, което от своя страна е пропорционално на консумираната електрическа мощност в ватове. Всъщност, за да се осигури точност, механичният електромер има постоянен магнит, наречен тормозещ магнит. Този магнит създава противоположно магнитно поле, което забавя въртенето на диск. Скоростта на въртене на диска е пропорционална на консумираната електрическа енергия, измервана в киловатт-часа. Броячният механизъм преобразува тези въртения в консумирана електрическа енергия, която се показва на циферблат или цифров дисплей. Всъщност, какви са предимствата на механичния електромер? Първото предимство, това е простотата. Механичните електромери са сравнително прости устройства без сложна електроника. Те са изключително надежни и имат дълъг експлоатационен живот и обикновено са по-евтини от електронните електромери. Но разбира се, че имат и недостатъци. Основният недостатък на механичните електромери, това е, че те не са много точни, колкото електронните електромери. Механичните компоненти са подложени на износване, което може да намали точността с времето. Също така не предлага допълнителни функции, като дистанционно отчитане или записване на данни. В заключение може да кажем, че са надежни устройства, които са служили дълги години за измерване на консумираната електрическа енергия. Те работят на принципа на електромагнитната индукция и са сравнително прости и евтини. Въпреки тези недостатъци, в сравнение с по-модерните електронни електромери, те все още са широко използвани. И така, нека да минем към по-съвременните електронни електромери, които всъщност са устройства, които използват електронни компоненти за измерване и записване на консумираната електрическа енергия.
Те са по-точни, по-надежни и предлагат допълнителни функции, като дистанционно отчитане и анализ на данните. Основните компоненти на електронният електромер, това са токовите трансформатори, които измерват тока, преминаващ през електромера. Напрежениеви трансформатори, които измерват напрежението на входа на електромера. Аналогово цифрови преобразователи, които преобразуват аналоговите сигнали от трансформаторите в цифрови данни. Микропроцесор, който извършва изчисленията и управление на електромера. Също така памет, където се съхраняват измерените данни за консумацията, и комуникационен модул, който позволява дистанционно отчитане и управление на електромера. Всъщност, какъв е принципът на работа на електронните електромери? Първата стъпка в измерването на електроенергията е следенето на тока и напрежението. Токовите и напреженовите трансформатори, както казахме, извършват това чрез понижаване на действителните стойности до нива, които са безопасни и управляеми за електронните компоненти. Изходните сигнали от трансформаторите са аналогови и трябва да бъдат преобразувани в цифрови, за да могат да бъдат обработени от микропроцесора. Тази задача се изпълнява от аналогово-цифровите преобразователи. След като аналоговите сигнали са преобразувани в цифрови, микропроцесорът изчислява консумираната енергия. Изчислените стойности на консумацията се съхраняват в паметта на електромера. Това позволява на потребителите и енергийните компании да следят потреблението на енергия за определен период. Електронните електромери често са оборудвани с комуникационни модули, които позволяват дистанционно отчитане на данните. Това може да се извършва чрез различни технологии като GSM, GPS, Power Line Communication и други такива. Енергийните компании могат да следят потреблението на енергия без да е необходимо физическо посещение на място. Предимствата на електронните електромери са, че те са много по-точни от механичните, по-надежни и имат по-дълъг живот. Имат и допълнителни функции с възможност за дистанционно отчитане, анализ на потреблението и управление на товарванията. Позволяват по-добро управление на енергийните ресурси и е по-трудно да бъдат манипулирани в сравнение с механичните електромери. И ето, че стигнахме до най-интересните видове електромери. Това са смарт електромерите. Всъщност, смарт електромера е устройство за измерване на електрическа енергия, което има вградени комуникационни технологии. Тези електромери могат да изпращат и получават данни в реално време, което позволява по-добро управление и мониторинг на електроенергията. Основните компоненти на смарт електромера са микропроцесор, който управлява функционирането на електромера и обработва данните. Аналогово-цифрови преобразователи, които преобразуват аналоговите сигнали от сензорите в цифрови. Токови и напреженови сензори, които измерват ток и напрежението на електрическата мрежа. Памет за запаметяване на данните за консумираната енергия. Комуникационният модул позволява дистанционно отчитане и управление. Това е разликата с другият вид цифрови електромери, че от тук може и да се управлява дистанционно тези електромери чрез различни технологии като GSM, GPRS, PLC и други. Всъщност имаме и дисплей, който показва информацията за консумацията на енергия и други важни данни. И разбира се, захранващ блок, който осигурява електрическото захранване на компонентите на електромера. Сега, какъв е принципът на работа на смарт електромерите? Токовите и напреженовите сензори следят електрическите параметри на мрежата. Тези сензори подават аналогови сигнали към цифровите преобразователи, които ги преобразуват цифрови данни. Съответно, микропроцесорът събира тези данни и изчислява консумираната енергия. Измерените данни се съхраняват в паметта на смарт електромера. Това осигурява възможност за дългосрочно следене на потреблението и анализ на енергийния профил. Комуникационният модул на смарт електромера позволява дистанционно отчитане на данните. Позволява включване и изключване на електромера. Това може да се извършва чрез различни технологии, както казахме, чрез GSM, GPS, Wi-Fi и Power Line Communication. Данните се изпращат към централен сървър или облачна платформа, където могат да бъдат анализирани и използвани за оптимизиране на енергийното потребление. Какви са предимствата на смарт електромерите?
Смарт електромерите предоставят изключително точни измервания на енергопотреблението. Енергийната компания може да следи потреблението в реално време, без физическо посещение и съответно да прекъснат електрозахранването при необходимост. Потребителите и енергийните компании могат да анализират данните и да оптимизират консумацията си на енергия. Смарт електромерите могат да регистрират за аномалии или проблеми в мрежата незабавно. Те имат възможност за внедряване на гъвкави тарифни планове в зависимост от времето и деня и натовареността на мрежата. Позволяват по-добро управление на енергийните ресурси и намаляване на загубите на ток. До тук разгледахме основните видове електромери, но всъщност електромерите се делят и на още два вида. А те са директни електромери и индиректни електромери. Разликата между тях се състои в начина на свързване към електрическата мрежа и измерването на тока. Какво е директен електромер? Директните електромери, известни също като електромери за директно включване, се свързват директно към електрическата мрежа и измерват тока, преминаващ през тях, без необходимост от допълнителни трансформатори. Директните електромери са лесни за инсталиране и употреба, подходящи са за битови и малки търговски приложения и обикновено са предназначени за измерване на токове до 100 ампера. Директните електромери измерват консумираната енергия чрез проследяване на тока и напрежението, преминаващи през тях. Токовите и напреженовите сензори в електромера регистрират електрическите параметри, които се обработват от микропроцесор или механичен механизъм за изчисляване на консумацията. Директните електромери са широко използвани в битови условия, апартаменти и малки магазини и офиси, където консумацията на електричество е относително ниска. Техни предимства са, че не изискват допълнителни компоненти за измерване, по-евтини са в сравнение с индиректните електромери и заетата площ е по-малка. Техни недостатъци са, че не са подходящи за големи търговски и промишлени приложения с висока консумация на електроенергия. И точността може да намалее при много високи токове. В случаите, когато имаме нужда от измерване на по-високи токове, съответно се налага да използваме индиректни електромери. Индиректните електромери, известни също като електромери за трансформаторно включване, използват токови и напреженови трансформатори за измерване на електрическата енергия. Те не се свързват директно към основната мрежа, а чрез трансформатори, които намаляват тока до безопасни и управляеми нива. Индиректните електромери получават сигнали от токовите и напреженови трансформатори, които не се намират в самия електромер и които намаляват стойностите на тока и напрежението до нива подходящи за измерване на тези сигнали, които се обработват от микропроцесора на електромера, който изчислява консумираната електрическа енергия. Индиректните електромери се използват големи търговски и промишлени приложения, където консумацията на електроенергия е много висока и директните електромери не са подходящи. Основните характеристики на индиректните електромери са, че използват токови и напреженови трансформатори за измерване на електрическите параметри, по-точни са при измерване на високи токове и могат да измерват много високи токови напрежения. Предимствата са им, че имат широк обхват на измерване, подходящи са за високи токови напрежения, както казахме, измерват точно дори при много високи натоварвания и трансформаторите намаляват риска от повреда и електрически инциденти всъщност. Недостатъците на индиректните електромери са, че изискват допълнителни компоненти, всъщност трансформатори и по-сложен монтаж, по-скъпи са в сравнение с директните електромери и има необходимост от повече място за инсталация на трансформаторите. В заключение, директните и индиректните електромери имат своите специфични приложения. И така, запознахме се теоретично с видовете електромери. Сега, във втора част, съответно, може да видите и практическата част, точно как се свързват електромерите, откъде се захранват, откъде са входовете, изходите, как точно трябва да ги захраним и какво трябва да гледаме в самите електромери. Надявам се, че този урок ви е бил полезен и интересен. Ако имате въпроси, оставете коментари по-долу и не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропускате нашите нови видеа. Както знаете, в края на всеки месец организирам томбола на канала, в която те гледат от
всички абонирали се за канала и му изпращам като подарък такава рекламна фанелка на канала и подарък изненада, предоставен от нашия спонсор, фирмата Вейтбол. Така че абонирайте се, шервайте, лайквайте и така нататък. Със сигурност ще участвате в томбовата и помагате за развитието на канала. Друг начин да помогнете за развитието на канала е като натиснете бутона Супер благодарности и по този начин подпомогнете финансово канала. Сърдечно ви благодаря! Друг начин да помогнете на канала, както знаете, е като пазарувате в онлайн магазинът на нашия спонсор, фирмата Whiteball, и използвайки нашия промоционален код за цели 10% на всички инструменти. По този начин вие печелите пари и помагате на канала за неговото развитие, за което искрено ви благодаря. И не забравяйте да гледате втора част, в която ще имаме практически урок с подвързване на електромер. Не ми остане нищо друго, освен да ви пожелая много-много професионални успехи. Чао-чао!